На 5 и 6 юни проведохме 10-та национална конференция на Асоциация за противодействие на икономическите измами и бих искал да попитам участниците в конференцията за тяхното мнение относно конференцията и провеждането ѝ и за техните бъдещи планове, евентуално дали ще дойдат отново. Благодаря първо за поканата за участие в тази конференция. За нас беше изключително полезно всичко, което чухме. Темите са актуални, начинът на поднасяне на информацията е много приятен, интерактивен, лекторите са на високо ниво и за нас беше наистина изключително полезно участието в конференцията. Ние сме много доволни от провеждането на този форум. За мен това не е първия форум на Асоциацията на противодействие на икономическите измами. Участвала съм и преди това в събития и винаги ми е било изключително интересно и много полезно след това и в практиката. Представиха се примери от практиката, които не бихме могли да чуем на друго място, по един много разнообразен начин и просто не ни се тръгва от конференцията. До такава степен беше интересна за нас и с удоволствие винаги бихме участвали и в бъдещи събития на асоциацията. Вие сте директор на дирекция вътрешен одит в Министерството на икономиката и индустрията. Да, така е. Госпожа Весела Донкова. Да, така е. Радваме се. Благодаря ви много и ще ви очакваме с търпение за следващи наши събития. Благодаря. Всичко добро и успехи. Благодаря ви много. Господин Бойко Молов е член на асоциацията и вътрешен одитор в Фонд Земеделие. Нека да чуем неговото мнение. Здравейте! Здравейте! Имам удоволствието да присъствам на 10-та конференция на Асоциацията противодействие на икономически измами. Запалих се още като студент. Познавам доцент Динев от УНСС. Станах член на асоциацията и всяка конференция ме изненадва с повече знания и повече интересни неща и за бъдеще очаквам с още повече материали и изследвания да ме запознаят и другите лектори. Стига се до едно положение, когато съм се защитил сертификата, в работата има достатъчно литература за четене, но в един момент няма толкова специално изследвано в детайли с самите измами, с всичко като за по-професионално отсяно, смляно, за да може да се ползва на готово тази информация. Благодаря на доцент Динев за неговият научен труд и другите лектори, като Надялко Вълканов и Славчо Владков. И очаквам всеки път с нетърпение следващите конференции и лектори, които да ни обогатяват така, да сме живи и здрави. И така, и повече мероприятия да има от страна на асоциацията. И всичкото това го прилагам вече в моята професия като аудитор в Фонд Земеделие. Благодаря.